Крестом Твоим жител, словом спаси Бога. Христос воскресе! Братья и сестры, уважаемые кмети, господин кмет на община Сопот, братья и сестри, директори на училища, преподаватели, ученици, всички ние в този светъл и паметен ден сме се събрали да отправим благодарност към Бога. Добре дошли на нашето тържество, организирано от община Сопот, посветено на българския празник 24 май, денят на българската просвета, култура и славянска писменост. Днес ние честваме не само делото на светите братя Кирил и Методий, а и силата на словото, на българската култура, просвета и дух. А слънцето възлезе след простора, градът ликува, люлети цъфтят, ти тичаш на училището в двора, другарите ти дето се тълпят. По случай празника ще поднесе кметът на нашата община, господин Станислав Стоенчев. Уважаеми дами и господа общински съветници, уважаеми директори, уважаеми господин Турчиев, уважаеми учители и ученици,
уважаеми дейци на културата и просветата, уважаеми съграждани и гости! За мен е чест и гордост да ви поздравя с най-българския ден – Деня на българската просвета, култура и славянската писменост. 24 май е олицетворяван непреходността и силата на българския език и дух. Всички трябва да се гордеем със своя език, със своята писменост и книжовност. Този светъл празник на Словото и святото име на братята Кирил и Методий и на техните последователи ни зареждат със сила, увереност и вяра, че трябва да пазим като зеницата на окото си българската духовност. Всички ние се вълнуваме на днешния ден, защото всички ние сме започнали пътя си с българското А, Б. Честит празник на Словото, на духа и на културата. Желая на всички здраве, любов към българската култура и наука. Продължавайте да предавате знанието на поколенията, защото това е бъдещето на България. Да бъде свято името на братята Кирил и Методий. Честит празник! Има чудни дни от нашето детство. И нека да се върнем самото при тях. Те са спомен жив, едно наследство. Изпълнено с възкрижие, с обич и смях. С
Денят на знанието, духът и славата. 24 май, ден на българската азбука и просвета. Български език е като жив извор. Колкото по-дълбоко черпиш от него, толкова по-чист става. Константин Константинов. Език свещен на моите деди. Иван Вазов. Когато говорим на български език, ние дишаме с гласа на България. Учителю, поклон, ти ни учиш не само на букви, а на обич към корен и род. На Кирил и Методий дължим азбуката, на учителите да я разбираме, на езика да останем българи. Трябва да обичаш езика, на който пишеш, иначе не може. Писмеността е живо слово, жива материя. Езикът ти постоянно се движи, променя се, видоизменя се, носи своя дух и своите правила. Понякога ти позволява да ги нарушаваш, а понякога те наказва жестоко. А 24 май е денят, в който честваме любовта и близостта си с нея, с нашата писменост. Част от интервюто с писателката Камелия Кучев. Голи са народите без книга. С тези думи на свети Константин Кирил Философ искам да започна обращението си днес на най-светлия, най-обичания, най-вълнуващия български празник. Празникът на живото слово, защото тези думи са живо слово. Точни, верни, сърдечни и автентични. Думи едновременно на констатация и призив. Будители велики са славни имена, ни винаги ще помним добрите ви дела. Будители велики са славни имена, ни винаги ще помним добрите
наречу майна сладка, що звучи напред край мен. Речно мама и на татка, речно мами всеки ден. Тя звънти, когато пея в радостни игри ти. В вечер приказки на нея, баба тихо ми реди. Прочут мъдрец. Той си имал едничко момиченце. Хубава била къщата на мъдреца. Висока, светла, с много стаи, с цветна градина. Играело си малкото момиченце в градината. Тичало из хубавата къща. Обикаляло всички стаи. Само в една не влизало. Тя била винаги заключена. Един път малкото момиченце се помолило на мъдреца. Пусни ме, татко, да вляза в заключената стая. Тя ще да е най-хубавата. Наистина, там е заключено най-хубавото, но ти си мъничко още за него. Като пораснеш, ще си го получиш и ще му се радваш, докато си жива. Расло девойчето, порасло. Дал му мъдрецът златния ключ от заключената стая. Припнал то, отключил вратата. Но що да види? Курка, вратено и разтворена книга. Нищо друго. Отишло малкото момиченце при татко си и му рекло през сълзи. Ти ми каза, че в онази стая е заключено най-хубавото. Пък аз видях само курка, вратено и разтворена книга. Но това дъще е най-хубавото. Курката и вретеното са трудът, книгата учението. От тях няма нищо по-хубаво на този свят. Всичко добро е постигнато с труд и знание. По традиция днес ще бъдат връчени наградите ученик и учител на годината за учебната 2024 до 2025 година. Ученик на годината от професионална гимназия генерал Владимир Заимов Габриела Георгиева Генова. Добър ден на всички присъстващи. На първо място искам да благодаря на колектива на професионална гимназия генерал Владимир Заимов, град Сопот, за номинацията. За мен е чест и гордост да бъда ученик на годината за учебната 2024-2025 година. Благодаря и на всички учители, които през изминалите години са били вдъхновение и опора за мен и са ми предали нужните знания и умения. Искам да поздравя и всички номинирани учители и ученици и честит празник на всички! Ученик на годината от начално училище Неделя Петкова е Иван Николаев Георгиев. Здравейте на всички! Днес е един от най-светлите празници, 24 май. Денят на буквите, на знанието, на учителите и на надеждата. Да получа признанието ученик на годината е чест, която ще помня за винаги. Благодаря на моите учители, че ме научиха не само да чета, пиша и смятам, а да вярвам в себе си, да мисля свободно и да бъда добър човек. Благодаря
на моите съученици за подкрепата, за приятелството и за смеха. С вас училището не е само място за учене, а и втори дом. И най-сърдечно благодаря на моята майка за подкрепата и за любовта. Ученик на годината от Средно училище Иван Вазов е Ивет Делянова Стефанова. Стефанова. Учител на годината от начално училище Неделя Петкова е Кремена Живкова Пълнова. Сърдечно благодаря на ръководството на начално училище Неделя Петкова, на господин Маринов и на госпожа Нейчева. Благодаря на моите колеги, които са на семейството ми за подкрепата, но най-вече благодаря на моите ученици. Благодаря им за това, че всеки ден ме посрещат с усмивка, любов и доверие и ме учат на търпение, на увереност и как да бъда по-добър учител. Приемам тази награда със скромност и обещание да продължавам да давам най-доброто от себе си. Честит празник! Учител на годината от Средно училище Иван Вазов, Ралица Методиева Димова. Честит празник на всички! Искам да посветя тази награда на всички мои ученици, които с упорство и постоянство се развиват не само в спорта, а и с любознателност вървят по пътя на знанието. Техният стремеж към победи, знания, техният силен дух ме мотивират всеки ден. Да благодаря на родителите, които довериха техните деца в нашето училище, Средно училище Иван Вазов. Вашата подкрепа, сътрудничество и вяра ни водят към една обща мисия, която е безценна. Вашите деца имат поле за много изяви, както в спорта, в изкуствата, в културата и в учението. Благодаря и на моите колеги за тази награда. Приемаме с голяма признателност и зная, че тази награда заслужава всеки един от тях, защото нашите усилия са насочени към децата и това прави нашата работа успешна и значима. Благодаря. Учител на годината от професионална гимназия генерал Владимир Земов е Хилда Добрева Танчовска. Благодаря на колегите ми, благодаря на всички мои приятели и на всички останали. Желая на всички чудесен празник. Учител на годината от детска градина Приказен свят Андриана Петкова Шаралиева.
Уважаеми колеги, да бъда учител на годината за мен е огромна чест. Благодаря на целия колектив на детска градина Приказен свят и на екипа на група Малкия принц, които през годините ме подкрепяха и бяха винаги с мен. Честит 24 май! Учител на годината от детска градина Роза е Миглена Вълкова Йотинова. Празник на всички! Изключително горда съм и съм щастлива, че съм сред номинираните учители тази година. Това е много голяма чест за мен. Благодаря и на моите колеги от детска градина Роза. Много се вълнувам за това, че винаги са до мен, че работим заедно и сме прекрасен колектив. Благодаря и на нашия директор на детска градина Роза, госпожа Инкина. Благодаря и на моето семейство, които винаги са до мен и ме подкрепят. Пожелавам много здраве, жизнерадост и благополучие на всички. Отново честит празник на всички! Учител на годината от детска градина Слънчево детство е Веселина Николова Петкова. Благодаря на екипа на детска градина Слънчево детство за номинацията, която получих. Изключително горда съм да приема наградата от господин Стоенчев. Благодарна съм на съдбата, че ми даде възможност да бъда учител, защото учейки другите, човек учи и себе си. Благодарна съм на децата, които всяка сутрин ме посрещат с обич и доброта. Горда съм с тяхните постижения и усилията, смятам, че които полагаме, се заслужават, защото децата, те са бъдещето на България, те са нашата надежда. Благодаря на родителите за подкрепата, за всеотдайността и на този най-български празник, 24 май, празник на българското слово. Пожелавам на всички, бъдете здрави и няма нещо по-красиво от високия дух и по-ценно от знанието. Напред към знание и сила. Честит празник още веднъж на всички. Благодаря! Специална награда ще бъде връчена на учениците от професионална гимназия Генерал Владимир Заимов. Специалност организация на туризма и свободното време. Моля госпожа Магдалина Андонова да дойде, за да получи наградата. Уважаеми представители от община Сопот, скъпи учители, ученици, родители и гости на града. Честит празник! Сърдечно благодаря на община Сопот за щедрия дар. Това е колона за озвучаване на събития, специални събития, които нашите ученици от професионална гимназия Заимов създават за вас. Именно за това с радост ви каня на 1 юни, Деня на детето, на събитие, създадено специално за децата на град Сопот. Събитие, което ще бъде въображението на нашите ученици. Те ще чертаят мечтите си върху лицата на вашите деца. Заповядайте да се насладите на нашия празник
Вярвам, че ще се справят отлично с ваша подкрепа. Нека заедно ги подкрепим. Благодаря ви! Днес, на този светъл ден, си припомнихме, че българската духовност е сила, която ни обединява през вековете. Нека носим с гордост делото на Кирил и Методий в сърцето си, езика и културата. Днес честваме 154-та годишнина от създаването на Народно читалище Иван Вазов, 1871 година, град Сопот. Честит